Днес новините. Така. Днес стана нещо много фатално. Но бабичка в света. Видяхте в първите новини, нали? Видяхме, така, разбира се. отвлече най-бързото бебе, което също го видяхте в първите новини. Така. Мога да кажа само, че това е най-фаталното нещо. Убиха най-бързото бебе в света. Добре, супер! Гетски! Обаче, сега той не е мъртво, защото той е гигачат. Той е мега супер гигачат. Нищо не мога да видя. Казвам ви, дори Годзила срещу Кинг Конг не могат да го победят. Дори двете в едно не могат да го победят. Той е толкова силен, че не мога да го бие никой. Абсолютно никой. И добре, да си ибе майката на Блажене тогава. Айде, спрете, господине. Това беше от сега. Днеска прогнозата за времето в Стара Загора. Янко, сега си ти. И днеска времето се очаква да не вали, но не знаем още. И затова, моля ви, не излизайте, може да завали по някое време. Ако излизате, моля ви, вземете си чадър или излизайте с кола, моля ви. И в понеделник Или с камион. прогнозата за времето се очаква да е от сутринта на 3 градуса, 5 и в понеделник на обяд се очаква да бъде топло и по новините ще кажем последно, че трябва да си миете зъбките, деца. Изкажме, уло! Спорта, обаче толкова не показва и медалите, се молят. Защото си много богат по на медали, може да продадеш. Батко, да знаеш, тук играхме тук в печелищия отбор 4 лона на бягане, каране на колело, футбол и плуване. Беше много трудно, но успяхме да отидем на първо място. И това е много хубаво за нас. Много се радваме. И това е за спортните новини. Край.